Все повече нараства усещането, че ролята и значението на селските райони са подценени. Това се отнася особено за отдалечените селскостопански райони. 56% от отговорилите при публичното допитване се чувстват изоставени от обществото. Повече от 70% от отговорилите смятат, че потребностите на селските райони не са отразени в значителна степен при политически избор. Ние трябва да се отнесем сериозно към тези два проблема. Това е проучвания на Евробарометър и изцяло подкрепиха или в значителна степен подкрепиха резултатите от това публично допитване. Та ние се опитваме Европейски съюз да се доближи все по-голяма степен до неговите граждани. Ние говорихме с общности в селските райони и се опитахме да обобщим различни мнения в нашия един единствен възглед. Това е представата ни за селските райони през 2040 година. Тук се допълват две неща. Това е възглед за по-силни селскостопански райони, въз основа на нови възможности, за активно обществено участие, иновативни решения, за по-добри услуги и по-голяма власт на общностите. Това е визия за свързването между селските райони.